първия мандат го чакаме тези дни. Вчера президентът Румен Радев каза, че няма да го бави, нищо, че политиците почиват до 12 януари. Какво може да се случи обаче при ситуация, в която нито един от хората в домовата книга, така наречена през тези конституционни промени, откаже да стане служебен премиер? Какъв ход дава Конституцията? Какво правим? Влизаме в конституционна криза или настоящото правителство в оставка продължава до следващи избори? Сега, първо това да кажа, че това, което казахте за промени в Конституцията, наистина вече е така доста интересна тема. И именно тези последни промени от 2023 година създадоха този, бих казал, проблем при съставянето на служебното правителство. На първо място той се явява от това, че кръга от лица, които са в член 99 алинея 5 като потенциални служебни премиери, имат обвързаност с определени органи, примерно с Народно събрание или такива пък, които би бъдат избирани от Народното събрание. И на второ място, разбира се, ако никой от тези лица не се съгласи да стане служебен премиер, тогава стигаме до много интересен въпрос. В момента това правителство, което е в оставка, е парламентарно правителство, т.е. избрано от Народното събрание. Но Конституцията в член 99 алинея 5 казва, след консултации с политическите сили, с парламентарните групи всъщност, и по предложение на кандидата за служебен министър-председател, се назначава служебно правителство и се насрочват нови избори. Назначаването на служебното правителство и едва след това насрочването на нови избори. Тоест, едва ли не, назначаването на служебното правителство се явява така наречената кондиция sine qua non, т.е. условия, без които не може да се реализира насрочването на нови избори. Така че проблемът може би ще дойде оттам, и тъй като тази разпоредба е нова от 2023 година и по отношение на нея нямаме тълкуване на Конституционния съд, т.е. какво се случва, ако на практика нямаме назначено служебно правителство, то този въпрос неминуемо би се поставил за разглеждане и би изисквал, според мен поне, едно тълкуване на Конституционния съд. Тъй като до момента няма такова. Логиката е, че... То ми звучи, доцент Орманджиев, извинявайте, че ви прекъсвам, то ми звучи още по-хаотично и объркано. Ако трябва да чакаме и тълкуване на Конституционния съд. Защото, вижте, Конституцията казва, назначава служебно правителство и насрочва избори в двумесечен срок. Кой сезира Конституционния съд или той се самосезира? Тези органи, които всъщност са посочени в член 150 алинея 1 от Конституцията. Значи